Сериалът, който ще разгледам днес, ще бъде от Love, Death and Robots. Епизодът от втория сезон Pop Squad. В тази дистопия е открит метод за подмладяване, наречен подмладяваща терапия. С този метод хората започнаха да стават безсмъртни, но както можете да си представите, когато безсмъртието беше открито, стана трудно да се държи населението под контрол. Поради тази причина държавата забрани раждането на деца, но някои семейства тайно имат деца, като се крият в покрайнините. Режимът е създал екипи за контрол на населението, за да спре това събитие, което се счита за незаконно. Можете да мислите за тези екипи като за полиция. В първата сцена от продукцията виждаме този екип да нахлува в един от кварталите. Хващат и разпитват тези хора, които живеят трудно в мизерия. Това, което чуваме от една разпитвана жена, е изречението «Ние не вредим на никого, просто се опитваме да живеем». Тя обяснява ситуацията много добре, защото въпреки че се смята за незаконно, няма голямо престъпление, извършено от тези хора. Те се опитват да оцелеят, както каза жената. Нашият главен герой, Брикс, е детективът начело на екипа за контрол на населението. Заедно с неговия помощник те събират децата в къщата, която нападнаха. Майката на децата отправя сърцераздирателна молба, когато е отделена от тях и отведена. Не правим нищо лошо, сър. Те са просто деца. Моля те, дори още не са закусили. Можем да предвидим какво ще се случи след тези болезнени изречения, които чухме. Поради закона за контрол на населението, децата трябва да умрат. Тази трудна задача се пада на главния ни герой, детектива. Когато се изправя лице в лице с едно от децата, които ще убие, той казва, че съжалява и изважда пистолета от кръста си. Нека спрем сцената тук, защото трябва да разгледаме дилемата на Декарт на нашия характер, за да разберем по-добре ситуацията, в която се намира. Според Декарт, ако предприемем действие, въпреки че не можем да се отървем от нерешителността, резултатът от тази дилема ще бъде разкаяние. Следователно този изглед е доста критичен в сцената. Защото ако детективът убива децата въпреки нерешителността си, точно както спомена Декарт, резултатът може да е разкаяние. Когато се връщаме на сцената, виждаме, че детето подава играчката динозавър в ръката си на детектива с цялата си невинност. Внимавайте с тази играчка, защото тя ще продължи да се появява пред нас. Детективът убива децата, мислейки, че е направил това, което трябваше да направи в сцената, в която всички бяхме напрегнати, но това решение не беше толкова просто, колкото си мислеше. Да видим дали времето ще докаже, че Декарт е прав. По-късно в сцената детективът видя снимката на детето, което е убил, докато шофира автомобила си. След това виждаме как обръща устройството с екрана надолу, неудобно му е да го гледа. Тази малка подробност е само началото на това, което ще преживее. В следващите сцени детективът отива на оперното шоу на своята любовница Алис. След великолепно шоу, Алис идва при детектива и го пита как е минал денят му. Детективът, позовавайки се на други хора, отговаря, че е било лесно. Те бяха невъоръжени производители. Това изречение ще бъде последното изречение, в което нашият детектив използва думата лесно. Освен това, фактът, че хората, които имат деца, се наричат производители, ни кара да почувстваме още веднъж в колко студена утопия се намираме. Алис не може да разбере тези хора, които наричат производители. Изреченията, които казва по тази тема, са много важни. Не мога да си представя да спра терапията за подмладяване по този начин. Току-що прекарах 20 години в усъвършенстване на това соло. Защо биха се отказали от всичко това? Както виждаме, обществото е разделено на две. Някои хора, включително Алис, виждат безсмъртието като ценно. Други хора са се отказали от лечението за подмладяване, рискувайки да бъдат хванати и дори смърт. Единственото им желание е да създадат семейство и да имат деца. За Алис тези хора грешат. Виждаме тази идея ясно в следващото й изречение. Така че липсата на деца изглежда малка цена, за да живееш вечно. Нашият детектив ръкопляска, когато вземат Алис, за да й дадат награда. Забелязваме следи от кръв по ръцете му. Докато детективът бавно започва да усеща въздействието на това, което е направил, настъпва критичен момент.
Хората казват, че солото на Алис е по-добро от истинския собственик на произведението, стар музикант на име Банини. Жената, която взе Алис, се шегува като казва: „Не мислех, че някой може да победи този стар динозавър, имайки предвид Банини“. Когато детективът чува думата динозавър, той се стряска, като си спомня играчката на убитото от него дете, но напрежението не свършва до тук. След шегата те символично подариха играчка динозавър на Алис. Играчката е същата като играчката на детето, което детективът уби. Това съвпадение силно повлия на детектива. Нещо започва да се променя за нашия герой, който възприема свършеното до този момент като нормален работен ден. Разкаянието постепенно се смесва в кръвта му. Разкаянието е това, което лекува хората. Това е емоция, която ни тласка да компенсираме. Следователно, той е много важен и необходим за живота. В следващата сцена виждаме нашия герой с приятелката му Алис. Докато той е на път, Алис иска да се доближи до него. В този момент нашият герой вижда играчката динозавър на задната седалка и внезапно изхвърля Алис. Нашият характер е толкова неспокоен, че не може да се съсредоточи върху нищо. В следващите сцени виждаме, че детективът не може да запали цигарата си, защото ръцете му трепереха, докато беше на смяна. Дори тази малка подробност много добре обяснява неспокойствието на тялото му. В този момент един от хората в квартала насочва пистолет към нашия герой и го нарича детеубиец. Това изречение е силно въздействащо, защото разкрива чувствата, с които се бори детективът. Докато той е почти застрелян, другите полицаи убиват мъжа и спасяват детектива. Хората се опитват да оцелеят при всякакви обстоятелства, но нашият герой е шокиран и не може да помръдне. Може би защото смята, че наистина заслужава смърт. Така още веднъж виждаме колко силно е чувството на разкаяние. Както казва Чарлз Дикенс, разкаянието е огромно наказание. В следващите сцени образите в съзнанието на нашия герой се увеличават. Той е станал неспособен да продължи живота си. Ситуацията, в която се намира, става трудна, когато вижда играчката в колата. Докато взема играчката и я разглежда, той забелязва магазина, в който е произведена. Докато отива в магазина и разглежда динозаврите, вижда жена да влиза. Жената бързо взема играчка и излиза от магазина. Тя е притеснена, защото вижда детектива. В тази утопия, където раждането на деца е забранено, освен антикварите никой не купува играчки. Ето защо жената привлича вниманието на детектива и той започва да я проследява. Когато намира къщата й, той вади пистолета си и влиза. Вижда, че жената има момиченце. Жената забелязва детектива и се уплашва и взема дъщеря си на ръце. Детективът успокоява жената, като казва: „Моля, седнете, просто искам да задам няколко въпроса“. Детективът пита: „Защо? Защо хора като теб винаги искат да имат деца?“ Причината за тези въпроси е, че той е объркан. Той не може да разбере как хората се отказват от вечния живот и се опитват да имат деца. Отговорът, който жената дава на детектива, е една от най-красивите реплики, които съм чувал. „Не обичам себе си достатъчно, за да искам да живея вечно“. Докато хората постоянно романтизират вечния живот, жената говори за една много сурова реалност. С тази красива реплика ние, публиката, също изпитваме дълбок въпрос. Детективът се усмихва, докато гледа малкото момиченце, докато жената продължава да обяснява чувствата си. „Живея от 218 години. Виждала съм твърде много, но тя прави всичко ново. Обичам да виждам нещата през нейните малки очи, за разлика от твоите. Очите й са пълни с живот. Помня всички спомени, които ми даде. Защото знам, че един ден ще свърши“. В този невероятен разказ виждаме, че някои неща са красиви, защото ще свършат. Спомените, преживяванията и всички други красоти. И дори живота. Въпреки че детективът е впечатлен от този разказ, той казва, че това няма да работи. Докато момиченцето слага шапката на детектива на главата му, жената посяга към пистолета с майчен инстинкт. Защото въпреки всичко тя не вярва на детектива, страхува се, че той ще убие дъщеря й. Когато детективът неутрализира жената, момиченцето започва да плаче. Детективът се обръща към момичето и насочва пистолета към нея.
Нашият герой отново е заседнал в дилемата на Декарт. Докато майка й моли: "Тя е просто дете, застреляй ме вместо нея", нашият герой се обръща и излиза през вратата. Този път не можа да го направи, защото вече не е същият човек, угризенията му го промениха. Когато излиза от къщата, виждаме, че вали проливен дъжд. Когато детективът вдига глава, той вижда, че неговият помощник е пред него. В този момент се чува плачът на момиченцето. Детективът е наясно какво ще се случи. Ако позволи, помощникът му ще убие и жената, и малкото момиченце. Двамата вадят оръжията си и стрелят. Докато помощникът на детектива умира, детективът е сериозно ранен. Вървейки бавно, той гледа дъжда и започва да изпитва чувство на мир с дъждовните капки, падащи върху лицето му. В тази сцена не просто вали. Дъждът е символ на пречистване според много вярвания. Детективът, който се бори с вина и угризения през цялата история, изпитва облегчение, когато защитава малкото момиченце и майка й. Дъждът показва, че и природата, и героят ни си прощават. Нашият герой, който първоначално беше строг и студен, умекна под влиянието на разкаянието и стана по-добър човек. Нашият герой, който дори не успя да установи дълбока връзка с приятелката си, почувства истинска любов за първи път, когато погледна малкото момиченце. Благодарение на тази любов и угризения в себе си, той защити невинни хора и завърши живота си като добър човек. Така разбираме това. Най-важното нещо, не само в живота, но дори и в историята с безсмъртието, е да можеш да спиш с чиста съвест. Ако съвестта ви е чиста, когато положите глава на възглавницата, краткият ви живот е дори по-ценен от безсмъртието. Благодаря ви за гледането и до следващия път.